Здравейте, приятели! Аз съм The Godfather и се завръщам след 7 месечна почивка. Като днес ще ви покажа как да си изключите правилно PlayStation. Тук съм направил едно сетъпче, просто защото телевизора ми е на стената и няма как да го свържа. Това, което трябва да направите е, ако искате да го изключите от електричеството, не натискате този бутон тук, нали? В менюто, сега ще ви покажа, натискате PlayStation бутона, е този бутон по средата, PlayStation бутона. Отивате на Power, последната иконка, и ако искате, примерно, някъде да си го носите или нещо такова, натискате Turn Off. Примерно, ако искате да го изключите и да си зареждате джойстика, не знам нали на четворката има такава функция. Rest Mode. Натискате на Rest Mode. Ето, то пише Charge Controllers и някакви други глупости. Може да ви се свалят апдейти и някакви такива неща. Тук вече, ако искате нали, напълно да го изключите, натискате това, а не дърпате жичката отзад нали, на PlayStation, където е свързана с щепсела за тока. Това е просто за рестарт. И добре, хора, това беше клипа. Надявам се да ви е изкефил. Ако е така, следващия път коментирайте какво искате да снимам и да направя. И чао!